Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Вие сте с поредното издание на Имате думата. Аз съм Александър Владимиров и в оставащите минути до края на нашето предаване ще си говорим по една, не знам дали нареча политико-икономическа или економо-политическа тема. Ще преплетем двете неща, или поне ще се опитаме в нашето предаване. Разбира се, по-добрия вариант е да не го правя аз, а нашия гост. За мен е голямо удоволствие да ви да кажа добре дошъл на Николай Василев, бивш министър в две правителства, а сега управляващ партньор в Експат Кепитал. Здравейте, благодаря за поканата. Тъй като не съм икономист, правилно ли си изразих, управляващ партньор в Експат Кепитал. Добре, само да разясним на нашите, на нашите зрители какво всъщност представлява Експат Кепитал. Експат Кепитал е една от най-големите инвестиционни компании в България. Точният термин е управляващо дружество. Тоест ние се занимаваме с управление на индивидуални инвестиционни сметки на граждани, български и чужди, и на различни видове инвестиционни фондове. Това е една тема, която, признавам си, е малко по-далеч от мен и моите интереси и разбиране, но няма да навлизаме в детайли в тая посока, но пък така и така сме подхванали темата и преди да преминем към темата за цените на газта, парното, тока, водата и така нататък, нещо, което в последните дни много интересува нашите зрители и въобще българите като цяло. Заговорихме за пазари, за фондове, за борси и така нататък. Къде се намира България в... Това е една световна тенденция. Това е един световен пазар и България участва в него, макар че може би нямаме усещането да сме много напред в този сектор. Но къде се намираме и имаме ли възможност да станем по-големи? България се намира доста далече в страни от световните процеси. Разбира се, все пак и при нас има капиталов пазар, има борса, индекс, има някои дружества, листвани на борсата. Вече имаме и първия борсово търгуван фонд, който ние създадохме преди половин година. Всъщност повечето държави в Централна и Източна Европа дори и това нямат. Но държавата е малка, много е в страни от световните тенденции, от центровете на света. И за съжаление през последните 27 години, знаете, сме имали само едно правителство, което се интересувало темата за капиталовите пазари. Всички останали правителства еднакво не са се интересували, затова нищо не са постигнали. И това лошо ли е или е хубаво, когато държавата и правителствата се опитват да помагат или по-скоро да пречат на пазара? Ами от тях не се иска да... Тоест, ако трябва да говорим примерно за производството на гвозди, и не е казано, че държавата в държавни предприятия трябва да произвежда гвозди, но ако има забрана за такова производство, няма да има гвозди, нали? В нашия случай не става държавата да произвежда каквото и да е, ами държавата да предприеме политики, които свързват България с останалата част на света. Да, ние сме членове на Европейския съюз, но това не е достатъчно. Ние не сме членове на еврозоната, не сме подписали някои международни спогодби, не сме членове на някои международни организации. Нашия капиталов пазар не е свързан като депозитари, като сетълмент и други. Просто нямаме връзки с останалата част на Европа, да не говорим за други континенти. Просто държавата е много малка, е много в страни и много хора не се интересуват от нас за сега. Обаче говорим си за това от какво се интересува и държавата, пък и хората. Това, което последните 7-8 дни много вълнува хората, е нещо, за което ще си говорим малко повече сега в нашето предаване. Именно това, че КЕВР каза, повишава се цената на газта. Оттам насетне следва повишаване най-вероятно на цената на парното, на цената на топлата вода, възможно е част от електричеството да поскъпне. Сутринта пък председател на КЕВР каза, аз се надявам да по-скоро да намалее и така нататък. Но винаги, когато се заговори за промяна на цената на газа и на парното, и става един социален, как да кажа, шок, една социална драма в нашето общество. Закъсняло го наричате вие, а хората го наричат шоково поскъпване. Защо? Бих искал да ви върна малко назад. Вие като журналист и изобщо като участник в обществения живот, кога за последен път сте участвал в разговора за някакъв разговор за цените на телефонните услуги? Помните ли такова нещо изобщо? Ами, ако трябва да съм честен, смътно си спомням, беше преди доста години. Преди, да кажа, около 2004-та, да ви помогна. Четвърта, да, нещо. Ще ви кажа защо.
Тогава имах честта да бъда министър на транспорта и съобщенията и отговарях за телекомуникационния сектор. И тогава като министър аз постоянно се занимавах с цената на телефоните, както сега министър на енергетиката се занимава с цената на ток, на гъста, парното и така нататък. Тогава държавата, компанията беше държавна, БТК, нямаше конкуренция в сектора и цените се определях като по комунистическо време. Решава, примерно, държавата, че ще вдига или ще сваля цените на телефоните и това е някакъв голям политически проблем. Нали, има синдикати, журналисти, бедни пенсионери, които не могат да платят няколко лева телефона и така нататък. И това беше. И министъра на телекомуникация се занимава активно, постоянно с цената на телефона. Какво се случи от тогава? Случиха се следните неща. Първо, сектора от 2004 година до сега не е държавен. Т.е. няма държавна компания, която трябва да информира министъра си, че ще вдига или няма да вдига цената на съответната услуга. Министърът изобщо не се занимава с този въпрос. Получи се трети GSM лиценз. От тогава толкова много вода изтече и България има моделни мобилни оператори с 4G дори телефонни услуги, а не както беше тогава. Цифровизирана е мрежата. Има модерен интернет сектор. България, между другото, има един от най-евтините и най-бързите интернети в света. Това не знае дали го знаете. Тоест, когато един сектор се либерализира, приватизира и се постави на правилна конкурентна основа, където държавата най-важното е да не се меси и горе-долу да остави частния сектор да си върши работата, подчертавам, в конкурентна среда, тогава нещата се случват. И днес мобилните телефони разговори струват много пъти по-евтино, отколкото преди 15 години и държавата категорично не се занимава с този въпрос. Всъщност проблем няма. И даже някой оператор да вдигне примерно някоя цена, много бързо ще загуби пазарен дял, другите ще ръкопляскат другите оператори, ще спечелят пазарен дял срещу него и всичко е наред. Това се нарича пазарна икономика. И нали всъщност за това хората ходиха по протестите 90-та година в цяла Източна Европа. Затова падаше Берлинската стена, защото не искаме да живеем в комунистическа икономика. Така мисля поне. А сега какво се оказва? 27 години по-късно енергетиката е както телекомуникациите преди 15 години. Първо, до голяма част е степен държавна. Второ, няма конкуренция. Ние с вас имаме един и същ оператор, доставчик на ток, газ, ако имаме парно и така нататък. Нямаме примерно 14 доставчика на ток, където ако един ви е скъп, моля отидете при другия. Ами напротив, всички сме основно при един. Докато това е така, докато има монопол, докато няма конкуренция и докато системата е държавна, всичко това ще бъде политически въпрос. А всъщност той трябва да бъде само икономически въпрос. Сигурно знаете, че съм живял и в чужбина и никога като гражданин в западните държави не си спомням някой политик всяка седмица, всеки месец да се занимава с цената на тока или на газ. Другият въпрос е, че много повече според мен и в предаване като това изобщо обществото трябва да се занимава с другата страна на уравнението. Какви инвестиции идват или не идват в България и защо? Как да се подпомага бизнеса? Как да създават работни места? Как да се вдигат доходите? И ако хората са достатъчно богати, няма да им пука дали водата струва 1 лев или 2 лева на кубик, според мен. Сега, а конкретно на вашия въпрос, за съжаление съм един от малкото хора, които казват професионалната истина така, каквато я виждат, а не се правят на популисти или на сиромахомили. Сега и ние с вас вкъщи имаме вода и ток, аз имам и газ, не знам вие дали имате, и ще плащаме по-висока цена. Но аз като гражданин, като икономист казвам, че е правилно вдигането на цената. Нещо повече. Не само, че днеска цената не може да не се вдигне, а тя години наред, по мои спомени, всъщност през по-голямата част на последните 20 няколко години, цената е изкуствено задържана от всички правителства за сметка на губещи и все по-задлъжняващи държавни, понякога и частни предприятия. Правителствата винаги се правят на добри да отлагат поредното необходимо и неизбежно вдигане, особено преди избори, а то избори винаги има и пак ще има. Съответно, Комисията за енергийно и водно регулиране редовно е изпълнявала политическа поръчка да отлага това съответно вдигане и затова хората са свикнали на следните неща. Първо, да не ги интересува откъде идва сметката и кой я плаща. Важно е да имаме, ако може, безплатна вода и ток, най-добре за всички. Това са свикнали хората. Второ, са свикнали да ги баламосват политици постоянно и като всички политици сега се надпреварват тая седмица, да обясняват как са против вдигането на цената на тока и на, всъщност, на случая на газа и на парното. Но той тока ще дойде, нали? Всички са против, но нито един не поема отговорност да каже какво всъщност трябва да се направи. А това, което трябваше да се направи последните години многократно, трябваше да се вдига тогава цената на гъста, на парното и сега нямаше да бъдат толкова губещи,
Аз ще помогна задължени само, тези предприятия. Колегите, да имаме една графика, която ако може да я покажем и нашите зрители да я видят, защото говорим за това, че последните години логичното беше, казвате вие, да се покачва цената. Но виждаме от 2013, 2014, 2015, 2016, тя е спаднала драстично даже на по-малко от половината. 2013 от 630 лева за 1000 кубични метра газ, през 2016 става 312. Това е по-малко от половината. Всъщност системата е по-грозна от тази. На международния пазар цената на нефта и газа, която е горе-долу свързана с нея, спадна за съответния период от 2014 до 2016, спадна не два пъти, както вие виждате, а четири пъти. И истината е, че през 2013 и 2014 година цената на газа трябваше да е много по-висока. Не ме питайте колко, нали, никой от нас не е счетоводител, специалист по, нали, по енергийни ресурси и така нататък, но така като я гледа, може да е била 7, 800, 900 или 1000 лева е трябвало да струва. И тъй като тогава не са вдигнали цената на газа по популистски причини, помните, че едно правителство падна точно тогава заради цената на тока и съответно КЕВР при всички правителства изпълняваше политическа поръчка да забавя увеличенията на газа, парното. Затова Булгаргаз и други дружества от системата са натрупали загуби и дългове. И те, ако продължават така, ще фалират. И сега аз бих искал да ви питам, в България има 7 милиона граждани. Не съм проверявал точната бройка на тези, които ползват парно, но според мен не съм сигурен дали е повече от милион. Или е повече от милион, или е по-малко от милион души. Останалите над 5 милиона души със своите... Иван Иванов каза 5 милиона и половина. Той го е сметнал по-точно, да. Сигурен съм, че е прав. Примерно милион и половина, ако имат парно, 5 милиона и половина нямат. Значи, който получава субсидирано парно, останалите граждани със своите данъци реално субсидират хората с парното. За да тоест, може цената им да е ниска. Да, т.е. по-бедните хора от Търговище, Монтана и Ямбол плащат сметката за затова парното в София. Затова в София ние да имаме цена такава, а не по-висока. Да. И всъщност в София, за добро или за лошо, живеят така хората с по-високите доходи в България. Това всички ще го признаят. Защо държавата трябва да субсидира тях? Нека да помага чрез социалната си политика на енергийно бедните, а не чрез изкуствено комунистическо задържане на цената на енергийните ресурси за потребителя. Иван Иванов, председателя на КЕВР, сутринта каза в едно интервю по една от телевизиите, че по политически причини и под политически натиск до сега електричеството, което се произвежда от топлофикацията, умишлено е държано на висока цена, не по пазарна логика, точно така, по политически причини. Да, така беше. След което обаче в такива ситуации ние сега си говорим за това дали цената на тока, парното или топлата вода и електричество и така нататък, дали трябва да бъде определена от пазара или от политиката. В един момент казват, оставете качването на КЕВР, казват, покачването на цените се дължи на икономическа пазарна логика. В другия момент казват, преди години правихме нещо, защото имахме политически натиск. Как обясняваме тогава на хората, че няма връзка между политическите решения и пазарната и икономическата логика? Мисля, че в началото на нашето предаване споменах за разликата между либерализирания телекомуникационен сектор и полукомунистическия енергиен сектор. Огромна е разликата. Когато се създаде конкурентна среда, където има много наброй доставчици на телефонни услуги, на интернет и държавата изобщо не се меси, това повече престава да бъде политически въпрос. Като не ви харесва първия мобилен оператор, си купувате телефон от втория мобилен оператор и всичко си иде на местата. Така трябва да бъде и с енергетиката. Преди 20 години живеех в Лондон и в един момент ми се стори скъп тока, който плащах към един оператор и отидох в другия оператор, която беше газовата компания, между другото, която ми доставяше ток. След което пък се смених газовия доставчик, компанията, която ми доставяше вода, ако не греша, ми доставяше и газ. Защото така прецених и точно тази конкуренция докарва нещата на местата. Компаниите се борят за пазарен дял, борят се за ниски разходи, за големи приходи и цените са конкурентни. А сега в момента цените се определят преобладаващо под политически натиск. Ако ние с вас, както споменах в началото, имаме 14 доставчика на ток, повече министъра на енергетиката няма да го каните нито шефа на КЕВР да ви обяснява колко е цената на ток. И защо е толкова? Ами, тя е толкова колкото е. Примерно, защо в момента не коментираме цената на доматите?
Някои хора ще кажат, повече плащаме за ток, отколкото за домати. Ами не е сигурно да ви кажа. Доматите и другите зеленчуци също са много важно нещо. Но тъй като там има хиляди производители и милиони потребители, това не е въпрос към правителството. Сега сме в пазарна икономика. И бих имал и още един коментар. Сега има едно голямо вайкане за това как това ще да повлияе на цените на всякакви стоки. На хляба, например. Да ви успокоя само. В България и в Европа, горе-долу 8 години, което е много дълъг период от време, няма инфлация. Това е най-дългия период, вероятно, в историята на държавата, когато реално няма инфлация. Какво сме се завайкали за цената на кое? Кое е поскъпнало за 8 години? Много от нашите зрители, може би, които не са специалисти, ще кажат, не е вярно, всеки път, като отида в магазина, плащам повече и примерно ще си измислят една стока, която може би е поскъпнала наистина. А са забравили колко много други неща са поевтинели. Това е все едно ние с вас да се направим на метеоролози и да кажем, абе, какво става, всеки ден ми е по-студено от предния. Ако обаче езикови метеоролог ще каже, не е вярно. Преди един месец валя голям сняг в София, сега навънка ходим почти по риза. Почти по къси ръкави. Да. Добре, до кога тази... всъщност ние може би почти отговорихме на този въпрос. До кога темата с цената на газа, тока и водата и електричеството ще бъде тема, която ще поражда изключително политически дерзания, коментари, анализи, по-често нелепи? Докато се случат следните, може би, поне три неща. Първо, дружествата в сектора да не са държавни. Производителите на домати и те не са държавни. Второ, да има конкурентни доставчици на всички тези услуги. Искаш газ или ток и вода дори и си ги доставяш от друг доставчик. Когато има конкуренция, цените стават логични, а не такива, които някой определя административно. Тоест трябва да има конкуренция. И трето, специално в областта на газа, когато в България има поне три международни доставчика, от три континента на газ, и тогава няма да може един монополно да казва колко да е цената за България. Като ни харесва от едната държава, ще се внесем от другата или ще си произведем сами. Добре, понеже тръгваме по посока на това да говорим и за политика, не само за икономика, вие, освен икономист, бяхте министър в две правителства и в това си качество сте били и политик. Току-що свършиха едни избори парламентарни. Очакваме да се сформира ново правителство. Според вас, какво да очакваме и в политически, и в икономически план от това, което се очертава като възможност да бъде сформирано като правителство? Не знам дали съм малцинство или не, но и след тези избори, както и след изборите през 2014-та в края ли бяха предишните избори? 2014-та към края. И тогава и сега смятах, че с тези изборни резултати има така почти очертаващо се правителство, което не е толкова сложно да бъде измислено. Предния път бяха примерно ГЕРБ, реформатори и патриоти, евентуално, то горе-долу така стана. И този път за мен формулата е ГЕРБ, патриоти, евентуално воля и толкова. Така че много хора казват, ама то няма да има правителство, трябва широка коалиция. Според мен не. Правителство ще си има и няма нужда от широка коалиция. Добре, да има някакви, така да кажем, леви анализатори, политолози, коментатори, политически, казаха, най-логичното нещо е широка коалиция, всичко друго било провал. И в икономически, и в политически план. Как ви звучи на вас, евентуално, ако това се беше сбъднало, това пожелание на тези хора се беше сбъднало, как ви звучи на вас правителство широка коалиция между ГЕРБ и БСП? Винаги съм бил против широките коалиции и съм го давал в интервюта, когато съм участвал в широка коалиция. По-скоро на свой гръб, нали, съм от първа ръка съм видял какво е да работиш в широка коалиция. Значи, когато имаш две много силни партии с горе-долу с противоположни виждания по повечето въпроси, с изравнени сили и двете са в едно правителство, тогава си спомням унгарската поговорка, че в една кръчма не може да има двама гайдари. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Тоест трябва да има един пилот в самолета и един гайдар в кръчмата. В противен случай всеки смята, че той е по-знаещ и по-велик от другия и по всеки въпрос ще има обратното мнение на другия. Ако съберете ГЕРБ и БСП в едно правителство, по кой въпрос ще имат съгласие? БСП иска да вдига данъците, ГЕРБ слава богу не иска. БСП иска да национализира примерно ЧЕС, ГЕРБ слава богу не иска. ГЕРБ иска да концесионира летището, БСП по някакви канали току-що спря концесията на летище София. Да, не стане, ще го спират. Да. Примерно ГЕРБ иска да бъде евроатлантическа партия, БСП гледа в някакви други посоки, не знам точно какви. На едните демокрацията им е отнела нещо, другите са против това нещо. Тоест, това е рецепта за
така голяма катастрофа, според мен, от която първо ще загубят и двете партии, второ държавата ще загуби времето, защото в една такава коалиция обикновено нищо особено не се случва. Никой не поема някаква отговорност за резки движения, никакви големи успехи не могат да бъдат постигнати, защото винаги един е за, другия е против. Смятам, че така, е, че така ще се получи. Затова е по-добре да има един по-ясен победител, който да носи голямата отговорност и ако има нужда от други партии да го подкрепят с гласовете си, както сега ще има, нека да бъде така. Но голямата отговорност се носи от премиера, излъчен от голямата партия. Това е. Говорим си за реформи и за това, че трябват някакви неща да се случват в момента. Вие няма какво да крием. Не сте го крил никога. Винаги сте бил скептичен или как да кажа. Критикувал сте част от поведението на ГЕРБ до сега. Никога не сте спестявал вашите критики по отношение на икономическите действия, които предприемат. Не веднъж и два пъти, но скоро направихте в края на миналата година, когато стана ясно, че България има бюджетен излишък, някъде срещнах, казахте, че това, което е постигнал финансовия министър Валери Горанов, е нещо като златен олимпийски медал. Нещо да, такова. Казал съм го два пъти и днес го казвам за трети път. Бюджетният излишък на България за 2016 година е толкова голямо постижение в фискалната политика, колкото да изкараш европейски, да изкараш олимпийски златен медал миналата година на Олимпиадата. Според мен за това потвърждавам своите думи. Всъщност, нека да уточня. Аз действително много често съм изказвал, съм критикувал не точно ГЕРБ, а всички правителства, че не правя достатъчно реформи. И съм ги критикувал винаги последователно отдясно. Не съм ги критикувал отляво. Примерно, вие не може да намерите мое интервю, в което да казвам, че трябва да се свали цената на тока и на парното, когато според мен тя трябва да се качва. Или че трябва да се вдигат данъците, защото аз смятам, че не трябва да се вдигат данъците. Тоест, тук нямам нещо някакво конкретно заяждане, нито с ГЕРБ. А по принцип, смятам, че след 2007 година, когато влязахме в Европейския съюз, до тогава, нали, изпълнявахме програма, която горе-долу бързо да ни вкара в Европейския съюз и да проведем някакви икономически реформи. Според мен, след 2007 година в България горе-долу няма реформи. Много ще бъда изненадан, ако ви ми припомните коя голяма реформа се е случила, за която аз да съм забравил. Много ще се изненадам и съм готов да бъда изненадан. Според мен, скоростта, с която се движи държавата, е много слаба във всички сфери на обществения живот от тогава. Горе-долу, запазването на статуквото понякога е достатъчно добро. Примерно, в данъчната сфера няма реформи. Слава Богу, аз предлагам да няма големи реформи в данъчната сфера. Има други сфери, където трябва да има, например, нищо особено не се случва в здравеопазването, нищо особено не се случва в съдебната система и то не от сега, а по принцип не се случва. Може би от 15 години може би не се случва. И това няма да се промени скоро, според мен. Добре, да очакваме ли нещо от тук нататък според вас? Няма големи заявки за реформи от нито една политическа партия в България в момента. И то не от сега, а много отдавна. Имаше едни хора, които наричаха себе си реформатори, но те останаха отвън, извън парламента. Значи, като активен гражданин, който, както споменахте, е минал и през политиката, може би докато съм жив, ще наблюдавам отблизо политическия процес. Както съм сигурен, че един бивш футболист, докато е жив, ще гледа мачовете и ще коментира какво се случва на терена. И в тази кампания, въпреки моите така широко отворени уши, не чух почти никакви послания или програми от партиите, които се наричат десни, а тези, които чух, не би ги нарекал десни. Например, сега не искам да споменавам партии, конкретно се заяждам, с никого не ми е това целта, но една от партиите, която нарича себе си много дясна и може би си мисли, че по-дясна от такива като мен, според мен не е, ще ви кажа какви две послания единствено чух и ви кажете дали са десни. Едното е, че ще се вдигнат много рязко пенсиите и това ще стане чрез увеличение на социалните осигуровки. За мен това не е дясно послание, даже това са по-леви послания от най-лявата партия в България. А второто послание, което чух, е, че трябва да се премахне валутния борд с аргументите, които дори и левицата не казва, защото веднага ще обвинят, че ще върнат към 96-та година. А сега се оказва, че хората, които въведоха в валутния борд, са против валутния борд днес. Това ми се вижда толкова сюрреалистично, колкото ако поканите тук Соломон Паси и той е против членство в НАТО и поканите царя Симеон II и той ще е против членство ни в Европейския съюз. Също толкова сюрреалистично ми се вижда това нещо. Интересен разговор. За съжаление, уважаеми зрители, времето ни свърши. Запазвам си правото да ви поканя отново, да си поговорим по още много други теми. Николай Василев, това беше всичко от нас за днес. Уважаеми зрители, останете с новините на канал 3. Ще се видим отново утре в 17 часа в ефира на Имате думата.